А сега отиваме към едно видео, което вземаме назаем от Господари на ефира. Коментирахме го преди малко тук и с доктора и с Ники. Ще ви срещнем сега отново с майката на онази абитуриентка, която, знаете, тук беше в студиото, за да се похвали, че има рокля за 15 000 лева. Тя обаче се оказа длъжница в квартала, в който живее. Каролина Клер, така се казва момичето, майка и Меги Мичева, бяха гости в Здравей България, тъй като изпратиха съобщение до медията ни за организацията на бала на момичето. Сега оказва се, Меги Мичева, майката, която може да си позволи 15 000 лева за рокли на двама дубайски дизайнери за бала на дъщеря си, дължи пари за асансьори и общи части в блока и всичко това е разкритие на Господари на ефира. Показваме ви го. Скъпи приятели, видеото с абитуриентката с рокля за 15 000 лева направи истински фурор. Нека си припомним. Вчера в редакцията получихме едно писмо. Всъщност, вижте част от писмото. Здравейте! Тъй като много харесваме вашата телевизия, решихме да ви изпратим материал за най-красивата абитуриентка с най-уникалните и ефектни рокли. Аз, мъжът ми и обичаните от нея хора се погрижихме за финансовия комфорт на дъщеря ми. Сумата, надвишаваща 15 000 лева в този незабравим ден, оправда напълно себестойността си и нашите очаквания. Майката, която ни изпрати това писмо вчера, Меги Мичева се казва тя, и нейната дъщеря Каролина Клер. Вау! Какво аристократично име! Какво означава бала за теб? Защо беше толкова специален? Необходим ли е? Балът е празник. Като цяло и в този ден е важно човек да се чувства добре. Просто човек трябва да бъде естествен, без да преиграва и да прави... да иска да привлича внимание по негативен начин върху себе си. Очакванията бяха, че Каролина ще си избере рокля половин година преди бала. Да. Всички бяха в шок и паника, защо тя все още няма рокля. Много хора са в шок, че е много късно. Аз лично не съм спал притеснение за роклята на нейно превъзходителство. Госпожо Цекънчева, вие се свързахте с екипа на Господари на ефира, за да разкажете какво точно ви възмути в историята с абитуриентката с рокля за 15 000 лева. Ами, майката на абитуриентката ми е съседка в блока, в който живее в София. И тя дължи на блока около 890 лева сметки за стълбищно осветление, портиер и чистач. Това, което ме притесни, беше, че сметките не са плащани от поне 5-6 години. А в същото време, нали, се показва една класа в обществото и то по национална телевизия. Доколкото разбрах, проблема не е само с неплащането на тези такси, има някакъв друг проблем в самия апартамент на въпросната госпожа. Ами да, за жалост, госпожата преди няколко години си присвои общи части от блока, като терасата на таванските помещения и въздушната възглавница, която предпазва блока от протичания. Разбрах и за някакъв кабел, който тя е опънала и всъщност е крала ток от стълбището, така ли? Значи, нека да не го наричаме кражба, защото това е много лошо обвинение. Просто на момента, може би, жената имала проблем и е имала нужда да се свърже към елтаблата, но това не е редно. Какво искате да кажете на тази госпожа? Ами, ще помоля съвсем мило и съвестно, без никакви упреци, просто да си плати най-накрая сметките на входа, защото това не може да продължава така. Изпращаме Влади Василев на място, за да инспектира проблема от първа ръка. Скъпи приятели, това тук е незаконната постройка на семейството на абитуриентката с скъпата рокля. Изключително панорамно жилище са си направили. Те си бяха настроили и етаж, обаче от общината ги спряха и тогава го бутнаха и всичко се развали. Но те, пак казвам, са завзели от нашата обща собственост. Заключили са, не дават ключ на никой и смятам, че това не е редно. Поливат си отгоре, наводняват съседите. Сега скоро беше зимата, на 13 етаж една съседка и течеше вода от полилея. Аз го видях лично. Жената стоя в спалнята без ток, може би 4 месеца, за да може да изсъхне и да може да й се пусне ток. Скъпи приятели, не остане нищо друго, освен да се качим до последния етаж на този блок и да се срещнем с някой от семейството на абитуриентката с чудната рокля. Скъпи приятели, ето ни пред апартамент 65, където живее Каролина Клер, заедно с нейното семейство. Добър ден! Добър ден! Добър ден!
Поздрави от господари на ефира. Влади Василев съм аз. Ами много хубаво така, че се появявате наканени. Наканени, може ли да поговорим с вас? Ние сме тук. Ви поздравим с това, че видеото с Каролина Клер събра най-много гледания в нашия сайт. Поздравления! Как сте? Тогава, когато се оговорим за среща, тогава ще се видим с вас. Хубав ден. Идваме да се оговорим момент. Разбрахме в момент. Отчаян от отказа на майката на Каролина Клер, Влади все пак извади късмет и попадна на друг персонаж от семейството. Вижте, значи накрая събра най-много гледания в нашия сайт. Да, обаче русто момиче. Кое е русо момиче? Е това на господаря на ефира, което на репортажа. Момичето, което е. Тази, която води. Водещата Мария Игнатова има. Да, Мария Игнатова. Така. Това накрая беше страшно подигравателно. Ама страхотно подигравателно. Просто човек трябва да бъде естествен, без да преиграва. Не, аз не искам да парадирам, не искам да се показвам и не искам да претендирам и не искам да съм в телевизията като цяло. Това беше глупаво. А иначе хареса ли ви видеото на вас? Без това, да. Всички сме обидени. И вие. В семейство. Аз съм безкрайно обиден. Добре, само нещо да ви попитам. Тъй като вие хубаво сте обидени, обаче някои ваши съседи пък са обидени от това, че вие не си плащате тук сметките за входа. Това вярно? Не. Не бе! Ето тук, да видите какво пише, ние забелязахме. 65-ти апартамент дължи 894 лева. Ние не сме 65-ти. Ние видяхме, че сте 65-ти, нали бяхме горе. Вярно ли е, че не сте си плащали сметките за входа? Напротив, входа даже ми дължи пари в момента за това, че не оправяха таван и ми падна целият таван. Така че... Кажи, как е възможно, значи, такава скъпа рокля, а пък, гледайте сега, защото такава скъпа рокля, пък да не си плащате сметките за входа? Мерцедес ли?